Какво е тук? Обяснете. Тук е джакузи. Познахте ли го? Не, сега Я го пусни. мама иска да ме допускаме, ама не допускам да ключи. Добро ли? Не да го направо. И е много топло, нали? Джакузите, макузите. Водата е 70 градуса. 56-40 градуса сигурно. Джакузите, макузите. Абонирайте се за канала с този бутон. Тръгнете. Бутона. Лайка. Котка. Котка.